пъдиват, никога го докара толкова много. Там му е слабо, там му е... Това е много лош, бе. Няма ли да скачва? Леле! Това ще го направя и аз с хикс тетове. Стига лапа е. Ей сега бе, аре, ей сега. Гледай сега след малко, дали няма да се качи тук. Кой е това? Моя мотор е по-нисък. Как ще падни Сергюн. Моя мотор е по-нисък. Стъпно.